За етински аз съм Ерсин и днес ще играем Майнкрафт. 10 епизод. И направих много нови неща. Вот ще покажа, чакайте малко. Ей, сега ще се върна. Опа. Не. Да, малко по-добре. Тук навсякъде го направих да е с дървета. Това да го махам. И тук май бях го показал. Нищо. Ето тук го направих. Тук съм го забравил, не съм го видял. И тук го направих цялото дърво. И да, навсякъде с дървета. Ето. Тук събирам волна. Най-накрая си имам легла. Тук направих там. Аз бях показал често, но тук го направих така да е по-красиво. Ето тук всичко е същото. Само че го направих да бъде с влакче. Ето. Качва се и тръгваш. Защото не можеш да бягам чак до там. Ето така. После излезеш от тук. Буташ. Опа. Не, всичко става така. Нищо. После навън тук направих така, да е по-красиво. Тук мога да направя нещо. После тук Мастер Мони май беше ми даде една идея да сложа и така вълна. Не се работи. Скачаш и си влизаш. Благодаря ти, ако гледаш видеото. Не бе, падна. И може да се обърнете за Мастер Мони. Добре. Не бе! Гледай го сега по света. Добре. Айде, това за теб и айде. Но се махам. Ето тук го направих така. Да е по-красиво. Аз без това бях почнал да го правя и да го довърши. И го довърши. Ето. Тук сложи точ. Това. Да, точ. Осветих малко, защото беше много тъмно. Тук, там, где съм го изравнил, ще направя една къща. Няма да бъде много голяма, но ще видя. Само да видя нещо. Чатах всичко. Ама аз показах ли го? Нищо, добре. Чатах всичко. Брони такива неща. Аз бях го казал. Нищо остави. Тук сега ще го направя.
Тук. Сега... Кое не ми трябва? Чакайте. Само едно ли е? Опа. Малко лагва. О, че се зве вълна. За какво ми е лапис лазули? Напишете ми в коментарите там дали ви е харесало как съм го направил тук. Това бях го показал. Май. Какво мога да направя с тия диаманти? И с емералдите? Колко много храна. Какво съм писал такова? Полшанки. 0 полшанки. Опа. Тук. До двета. Сигурно. Защо всеки път не мога да се кача тук? Най-накрая! Да, yes. Ухи. Да. Направих малко саксийки. Нали имаше една си... чакайте. Аде. Имаше една синя овца, какво стана с нея? Пайк, не, молица! Смаза всичко, май! Сега ще видиш. Ти ли ми смачка нещата, ей! Пояк му да сен! Баси, нарочно как скача... Много ме ядоса то паяк. Гледай го. Тук съм забравил. И тук ли е? И тук. Добре, че се сдеят картофки.
Готово. Не става. Няма ли една малка овца? Знаете. Нали това щях да го направя, бе. Добре, аз бях Ерсин. Сега ще го направя. Добре. Аз бях Ерсин. И дано видеото да ви е харесало. Харесвайте и се абонирайте. И аде.